И здравейте, дами и господа, аз съм Бетър Дайотен, днес играем с моя приятел Рогина Роган Сентровол. И сега като за начало ще ви запознаем малко с тази българска игричка. Като първо ще ви кажем как да си направите робот. Така, първо отидете на магазин и Всъщност, аз мисля, че първоначално имаш готов робот. И после първоначално част ви го робот, но ще ви кара покажа как правиш. да си го подобрявате. Ето тук е вашият магазин. Сега, например, ще направим едно оръжие. Купувате рамо за оръжие. Това са ramена, това са оръжие. Купувате рамо за оръжие и някои оръжие. Не, това например. Те са безплатни в момента, после ще ги продам. И тук давате на робот, на оръжието ви, на създай модул. Слагате рамото, слагате и оръжието, давате на създай. И ето вече готовото оръжие. Аз имам две такива. Ето, това е готовото оръжие. Да. Така, само да кажа, трябва, че когато имаш тежко рамо, ти трябва тежко долу. Средно рамо, средно долу. Да. Леко рамо, леко долу. Да. Като може да си подобрявате своите модули, като ето, например, оръжията. Може да ги подобрявате, но в момента аз трябва да си свалям моите, за да ги подобря. Сега ще ви покажа. Ето свалям ги. Но първо ще продам ето тези две, да не ми взема място в слота. Ето сега ще ги подобрим. На мен ще ми е 3 левел. Ето. Нужно ми е 180. Нужни са ми 185 кредита, което никак не е много, даже е много малко. Подобрявам. Така, мисля, че на кой лева са сега? Мисля, че трябва време за подобрение, да. Сега, да, трябва да чакаме една минута. Използвай една искра просто. Не, няма да чакам. Все пак за 2 минути, няма да стане тази работа. Така, нали, после давате за втори и за трети левел. Ето, като ви се зареди на първи, втори и трети. И сега, докато се апгрейдват, ще ви разведа и другите опции на играта. Това за снабдяването. Като тук са вашите части на работа. В момента тук има дясно оръжие и ляво, по-скоро и дясно тук. Но в момента аз съм ги свалил, затова ги няма. Тук е всяка част от вашият робот и как се казва тя. Тук на призареждането са ви оръжията, но в момента аз съм ги свалил. И затова не мога да ви покажа, като се подобря ще ви покажа. Стимуланти, това честно казано, ще нямам идея за какво е. И бустове, те се купуват с искри за определен период от време. На статистиката е вашата статистика, да. Това е вашето ниво и експитови, т.е. топит. Ето, тук има технологически процеси, кратки статистики, тук победи, оцелял битки и унищожени роботи. Това е вашата статистика, като имате победи, загуби и равенство. И оцелили битки. Аз имам едно равенство, 20 победи и 20 загуби. И оцелял съм в битка 19 битки. От 40 и една. И ето тук унищожени роботи, нанесени поражения и други. Тук са вашите постижения, т.е. achievements. Може така наречем. Това е класацията, която също не знам за какво служи, понеже тя ще не съм запознат толкова навътре с тази игра. На комуна може да каните вашите приятели да играете с вас. Ето тук пишете името на вашия приятел, с който ще да играете. Той трябва да приеме, като тук отдолу му изписва съобщение, че ще му пратите покана. Тук на гилдия си правите гилдия, като пишете името, краткото име и създадете трябва да 5000 голд. На отбор. Тук има едно добавяне в отбор и ви изписва играчите, които са в момента онлайн. Цъкате върху тях да ви в отбора, по-скоро покани в отбора и те трябва да приемат. Както видяхте по-рано в клипа, как не знам защо ли ме покани по-рано, но не. Така, следващото, нека да видим дали са ми са гледнали частите. И да, частите ми са готови.
И сега ще си ги сложим. Та, ето сега ще ни покажа на снабдяване. Това оръжие в момента има безкрайно изстрели, така да кажа. Понеже е някакво супер якото. Ето това оръжие обаче е базука и се нуждае от изстрели, като го презареждате. Задавате просто тук и добре. Е така се презарежда оръжието. То искам да видя дали ще мога да подобря моите оръжия още малко. Добре, защо не става? Добре, не са свалени. Добре, да, забравях, че трябва да кликна върху тях. Добре, трябва на 275. Този път ще използвам искри. Какво? 2. Какво е това? Да, искам да подобря това. Абе, дайте се пак. И пока искам оръжие 3 левел. Така ще изчакаме 3 минути и докато чакаме се още, ще обясня за какво е тази обмяна. Тази обмяна, тук са вашите искри, тук са вашите кредити. Може да обменяте искри за кредити. Искрите се печелят след всяка игра заедно с кредитите, разбира се, но тъй като искрите са по-рядки, се печелят доста по-малко искри, отколкото кредити. Като може да напишете, например, искам да превърна 50 искри в кредита. И стават 2500 кредита. И да, общо е това. Ето тук имате инструктаж за играта. Като в момента чакаме да се вгледат моите части. На магазина, както да купувате, може и да продавате разни неща. Шасита, като нали видяхте за оръжията, както ви иска рамо и оръжие. Например за тялото иска тяло и батерия, а за шасито иска и двигател. Това е шасито. Това е шасито. Също и ви иска двигател. Мисля, че това е като цяло. Трябва да кажа, че имате по 2 слота. За да си добавите, трябва да дадете 85 искри. Това е Mobot. Място за Mobot. Като тук може да си кръстите своят робот. Аз съм го кръстил както е моето име. Ето го, това е то. И това е на слот 1 и роботът ми е ранг 1. Все още. Може да стана ранг 2. Работа на оригинал е ранг 2. Добре, научници се подобрили. Направо ще ги завърша с по една искри. С по 2 искри по-скоро. Не ми се чака просто. Сега трябва да си построим робота. Надявам се да бием повече демидж. Всъщност ти кое оръжие беше взел? Аз съм с ракетомет и базука. Ракетомет. Сега ще го видим това оръжие. Ракетомет. То е тежко. Тежко оръжие. Видях го. Охо, би доста щети. Значи би 39,2, а базуката би 49. А това бие 31. Искам да видя колко е скорострелността. Много малка скорострелност все пак. И много демидж обаче. А рамото ти какво е? Най-нормално като твоето. Значи стоп. Последното. Да, стоп. Сега ще направим едно такова оръжие. Очевидно съм си вредал базуката на празно. А не базуката, а другото по-скоро. То не е ли мръвкоубиец? Не е мръвкоубиец. Да, левалното. Да. Казва се Микротон 3000. Казва, че като име, че е създадено за някои злодеи. Като е някой нато.
Да, трябва да го презаредим, за жалост. Чака ли се една минута? Не. Жалко. Чакаш. Аз предлагам да се върнем след малко, като започне битка. Ами още не. Подобрявам с това. Добре, готов съм с подобрението на това. Още едно подобрение, моля. Да. Малко си харча изкрита на празно в момента, но... Добре. В момента само трябва да сложа оръжието и съм готов на това оръжие. Не бе. 51,5 рейтинг. О, сериозно. 64, добре, много демиче би. Като гледам. Да, само трябва да си продам модулите, които вече няма да ползвам. Т.е. този модул. Да, това е. И както каза моят приятел, ще се върнем, когато почне играта. И ето ни с първата битка. Да. И ето ни играем 2-2. Ще играем с един много гален. Един, който много помага. Кабум е според нас много мощен. Аре, идвам аз долу. Сега просто ако се движим заедно и го срещнем да е само, ще размисля. Това път сме с силно оръжие, по-силно преди. Да, бедите се, но все пак не се знае. Не се знае. Айде. Сега... Опа! Кой ма удря? Долу. Оу, шит. Кабум, ето това е кабум. Какво стана розово нещо е? Нещо стана розово. Мен кабум ме унищожи. Мали и мене. Ма чакай. Някакво знано сцена с някакво сърчете всичко стана розово и той ме уби. Еми даде. И ме нападна някакво само с розово, а кабум ме уби. Това е много странно според мен. Показват на това кабум вървя в чашите. Добре, ама ще се върна с втората игра. Ето ни с втората игра. Кабум. Кабум отново е тук. И тук там се вижда. Fuck you. Добре, цензурират fuck. Аз за първи път съм от тази страна всъщност. Хайде, ела една сам. Да факт, мишката ми ще се движи. Мишката ми се бъгна. Мишката ми... Факт. Опа. Мишката ми се бъгна, брат. Да, разбрахме го. Не! Прави си. Прави го. Факт. Някой се прави. Да, кабум. Не, това не е кабум. За щастие, това не е кабум. Това е някакъв смравко убийци, брат. Убивали се на с мравко убийци, може да са... Кабум дойде. Кабум дойде. Ама виж той кабум. Значи това е било кабум. Кой си е променил това? Ми да, брат, с един хит ма сваля на 50%. Вече жешките ми са лилави едно друго. Розовичко, такова женствено. Мой да е момиче, бе, кой искаш? Брат, вижте се, мали. Но е мощен той. Ако през целия епизод сме срещу него, просто... Аз почти го убих между другото. Много му е да играе обаче. Но е добър той. Ще се върнем с третата игра. Ей, дами и господа, отново сме с третата игра. Този път Кабум е от нашия отбор. Не, сигурно ни е победата. Да, това е сигурно. Тя ще напиша Hello. Вижте го! Ай, почни го стреляш. Почни да го стреляш този мангалец. Сега това към нас трябва да ни помага, задължение. Името му. Аз се качвам с него. Или нея. Името му ме кефи. Тя е унисекс. Името му ма кефи, Кабум. Добре, ние няма как да ги стреляме тук с тия базуки все пак, не сме снайперисти. Това ще си, обаче аз не мога да го намеря никъде. Опитах се да го намеря, обаче не успях. И аз не мога. Фак. Ти опитва ли си изобщо? Идвам на помощ, там... Абе, къде? Там е Никола.
Рогина Р. Добре, Кабум се взе тук с някакъв. И аз се вземам с него. Мале, брат, Кабум го удари два пъти и той вече умря. И да не умря, още мъще. Ти пък някакви картечници тук вадиш. Кабум, къде Убих го! Умрях! Внимавай, идват. Умря ли? Аз гледам Кабум. Той е 30% хелт. Фак. Кабум, ти можеш. Умря ли? Уби другия. Хайде, едно в едно. Къде Две в едно. е Кабум? Аз не го виждам. Тук на покрива се каче. А той другия къде е? Долу. Къде е долу? Точно пред твоята изстрелва горе. Мисля, там беше последно. Да, видя го. Стреляй го. Аз тук тия базуки... Кабум е за теб. Ето го. Ела тук е, момиче. Маля, Кабум умря. Дай, ти можеш. Не мога. Между другото аз съм много слаб на тази игра. Това е адски малко хелта тая. Или тоя, не знам. Добре, ще Таня умира. Дай, ти можеш. Уби го. Yes! Браво! Ами да, това беше всъщност. Победихме поне веднъж. Третата игра за късмет. Да, бихме. Според мен, ако Кабум Всеки беше... е по един кил. Ако Кабум беше от другия отбор, ние щяхме да загубим 100%. Абсолютно. Ти уби MC Dark 17. Добре, сега ще се върнем на четвъртата игра. И отново с четвъртата мисля игра. Да. Или И аз пета, мисля. не знам коя е. Четвърта е май. Ще видим после. Надяваме се, ще бъде предпоследен път в случай. Аз съм то оранжевия. Къде си? Аз съм оранжев. Много си смешен. Да, тук то се дотих работа, преди да почнем тази игра. Айде да разбием колата. Мале! Много си жесток. Тук сме гипи батерията. Чакай, намерих Много един. ела. Чакай, идвам. Къде си? Не Ела на мога. баскетболното игрище. I can't мине. Мале. Влязах голям меле. Знаеш какво, аз имам да вземам батерията в момента. К. Брат, аз ги заобикалям всичките и им вземам батерията сега. Къде тази тъпа батерия, бе? Завърши ми си то. И се качиха 1 милион човека при мене. И това и умрях. Добре, аз не взех батерията. Взех. Не съм я поставил обаче. Аз те гледам. Мале, брат, там, като съм събрали, аз ги бия. Аз съм точно там и в момента даже... Ама аз нали съм с базуката сега и затова те става някакво стоя. Биеш ги всички, че. 5 демидж, защото са много далеч. Не мога да ги оцеля хубаво. Добре, отивам да доставя бомбата. Добре, заради тази града. Опа! Те отиват в нашата база 3 робота. Взеха ни бомбата. Батерия. Батерията, аз пак бомбата. Добре, доставих я. Това е важно, че съм доставил бомбата. Батерията, извините. Тук си някак тук ми се отваря. Ей, малък. Ти можеш. Keep calm and play Guns and Robots. Keep calm and just kill him. Толкова не бяга... Долу е. Добре, само аз съм, да. Аз съм на всичките от техния отбор. 4-ма! Най-вър ги убивай, вижте ги, че тук съм събрах аз на 20%. Аз ако бях жив, ще да ги сцепа всички наведнъж. Направо. Да, Да, като 47 убий. Те хим изпълниха мисията наполовина. Тъпа игра стана, нашите не знаеха какво да правят, смисъл отидоха да се бият вместо да помагат да вземем батерията. не са видя... Мисли ли са, че е отборен врага? Да, те не могат да четат явно. Обаче между другото всичките сме втори ранг и ти вече сте втори ранг. Да, втори ранг съм. Добре,
ще се върнем с петата игра. Ако е пета игра. Да. Да, ще си върнем с последната игра. И ето ни с последната игра за този клип. Не знам коя подет. Пета май. Ето ни. Отборен варгал този път. ОМГ играем 2 на 3. Между другото, другия отбор са двама и са... Значи ние сме 2 на втори ранг и един трети, те са 2 на трети ранг. Ето за това напишем така. Сега ще борим кой да убие втория, кой да убие някой. Добре, защо тръгваш така? Как? Върни се. Мисля, те сега ще видят, ще набучат от всякъде. Са два, брат. Аз съм един с мега мощното оръжие, а пък ще са трети ранг и няма промене. Не бъде толкова самоуверен. Ай, това другия къде е нашия? Ти са АФК, мали, брат. И по АФК, това е много тъпо. Не, вървят двамата заедно. Аз съм в тяхната база, мисля. Идват, да, аз съм там, идват при тебе. Защото точно долу там има го злато в нашия кораб. Идвам. Или не. Да ти има една вода и злато, мисля. Там ли са? Да. И аз съм там. Да, то много яко да може да миня. Фак. Държа се докато дойда. Че дойде. Или другия това. Другия. Аз не съм там. Аз виждам къде е златото на нашия кораб. Той е много някаква гачка човек. Той ще ма... Дина ще ма уби човек. И да, НП 2 в 1. И аз си казах. Добре. Как по-точно ще трябва... Добре, ти не стържи Диня. Да. И то полусет. Спечелих това полусет. Ето това баш тъпнята, аз не знам. Те са долу. Ей, да, не. Да, точно, тук ето има едно долу. Слез долу, те са там. Къде има? Е тука. Да, те са там долу. Първо там е тялото, там е отдуха. Къде там? Аз видя го. Ето го. Мога не мога мина. Дори на къде. Ти защо как се бил с тия, бе? Ето го тялото май, да. Бре, аз не го виждам този. А нашия къде е? Това не мога да си обясня. Може да се крие някъде. Няма смисъл. Аз сега трябва да се изкача, ако има някакъв начин. Че? Да, има начин. Да, ето го. Yes, въргата член. Добре, аз нямам никаква заслуга в тази игра, просто обикалях и търсих врага. Ама, какво се правим? Отборна игра. В моменти. Казахме, че някой ще остане и така. Така че... Този има много странно начало. Това беше за този епизод. Да. Надявам се да ви е харесал. Ще се видим скоро. Коментирайте, лайквайте. И това е всичко. И ще се видим скоро. Да, това е всичко за първи епизод на Guns N' Rockets. Ще качваме и други игри, да.